Готови ли сме? Епатите шакавате! Мисля, че оцелих точното оборот. Този път викаше, о, за смърдена гума. Този път е добре. Викам, нещо припада назад яко. Ама колана ме е стегнал, не мога да се обърна да видя за какво става въпрос. Ей го, вече на 200 го отказвам от спорта.